Вие сте със среднощен бутик с Иво Янакиев и още някакви олигофрени. Иво подарява своите ризи, раздава ги на благотворителност и бедните сирачета са дошли. Ето го първия. Това е Ромен, Гомен, Тромби. Тромби, каква риза ще си изберете ви? На баща ми. Жълтата не я гледа, не я подарява. Аре. Правиш, бе? Побрай това, бе. Постава, бе. Взимам. Взимай тая розова. Взимам. Взими му всички ризи да не я спортва. Аз от учтивост ти казвам, че подаря. Какво знаеш, че ми е дрехал подарява? Да, бе. Боджо. Какво се скара на момчето? Тихо, бе. А те са останали ще за 50 лева, дето 3 ризи ли? Не, бе, просто са ми стари и вече не искам да ги нося, бе. Те ще са малки. Та, от Зара, бе. Всички им пица. Пробвай да. Той с претенции иска размери, а? Човек, еската ще, според мен ще ги пръсне. Та ще отцепиш ти, бе. Аре, обличай си я говори, бе. Тя ме ще ми е като... Аре, обличай, бе. Да обличай, бе, човек. На мен ми се ви супер това. Значи на мен ще ми е малка. Обаче тя Ще е забавен, ще е забавен. Аре, тая за мен. Ай, стига си на това баклуза. Гледай, какво става? You can leave your head on, свиня. Ма то цвят се тия много. Дай я се видя кое му е голямо? Бах си дебелия гъза. Свиня. Много си дебел. Бах ти грухомота. Тя тая има много яка материя, не знам, това е много... взимай, аре, тая вечер си с нея. Не се глави, което е. Нищо пъпа му е като пичка. Искаш да пробваш тава? Не, Аре, бе, Янакиев, раздавай си пръдливите Виж, че не ризи. им стават, какво да правят, че те са свине, бе? Никой. Трябва да са слим фит, бе, какво става? Корем, сикспак. Бицепс, трицепс, рамене. А, кръче? Да го Кръче, пичка пак. кръче, мъжки Пичка пак. коледачески крак, бе. Караш колело. А те погледи, го си. Жарт ми коментира това, респира, клип, ще го чуя толкова.